Здравейте, приятели! Това съм аз, младият инженер, и днес ще играем пак с френския отдел. Първият епизод с Салма S35 нещо не работеше и не успях и за това. Иначе днес ще играем с този легендарен танк Ужва World of the Tanks Blitz. Силен, пък тук слаб. Или накратко водя точно така за Char B1. Между другото, ако не искате да изпускате още такива видеа, се абонирайте, лайкнете видеото и не забравяйте камбанката, за да може когато посна клип да го видите. Добре, стига сме видите. Добре, стига сме говорили, нека да започваме. В принцип, в следващия епизод ще ви запозная с едно много страхотно SPG. Тези, които са обърнали внимание и са спрели на пауза, са видели за кой говоря. Между другото, при вас как е? За мен е окей, ама съм малко бруна. Иначе не забравяйте, че стрима ще бъде на как се каже? Не забравяйте стрима в тази събота от как се каже? От 4 часа. Тоест 4 без 5 почва лайвстрима, т.е. ще се зарежда и 4 часа почва. Само че лошото е, че тук тези, които виждат, има между наистина, защото там е това, дето записва екрана. Не виждам, ама дано няма къп едно. Защото тук до мен има това, може би е признак, че има. Добре, стига, Добре. В принцип много странно, но е възможно разлите да са обработили двигателите през Втората световна, тъй като не казвам, че е реално, но в принцип в играта, в историята. Буквално, ако може да заснема клипи, даже нищо не съм такъв тъпанар и безгрижник за YouTube канала си и последователите си. Когато такъв за самия YouTube канал, ще заснема и клип, в който да снимам за 76 мотен дей. Гледате ли първата битка започва с умиране, защото не само не заради това, защото буквално целият ми танк са повреди. Веригата, да, между другото с тия не мога да се оправя. Вие не знаете за какво става въпрос, аз си фронталния баб, те всичките ме прибиват от бой. Как не забравяйте, че стрима е събота от 4 часа. Тези, които искат да са първи, те влязат. Не че получат някаква награда, ами просто да знаят такова. Почваме 4 без 5 и самата игра започва в 4 часа. Точно 4. Се опитам да е 4:00, защото вижте какво става просто. Вижте картата хора. Просто вижте картата, цялата е пълна с нашите половината са изкоренени. Добре. Но странното е, че Char B1 е един от вторите най-силни танкове, докато в играта може да забележите никакъв демидж не прави. Абсолютно никакъв демидж. Там, където видяхте онзи танк, как кажеш, Т-14, оставете. Той буквално, той целият да пълня, ама Су-76 как отстрани не може да. Добре, ще ви покажа SPG-то.
Ето. AMAX 105 AM. Малко е силен, но в принцип зарежда по-бързо от USP. Ще ви го снимам и него също, но както и да е. Той зарежда за 17-12 ли секунди, като тук нашия приятел зарежда с 2 секунди разлика, т.е. за 10-11, да, сега ще видя секунди. Добре, сега сме говорили, нека да започвам. Чакаме още. Между другото, приятели, ще ви разкажа малка смешка за тези, които имам смежда. Значи, аз съм нали с точно този AMX 105 AM. Иначе, гледам аз там в далечината да ги снайпам, само че изведнъж вземам половината ми живот го няма. След това пак половината и гледам аз нали съм в нашата база, в базата ни, аз виждам той нашия бил до мене и ме зребил. И си викам, what the fuck, bro? Даже писах в чата да не казвам какво. Тези, които са по-големи и знаят много пособни като мен, ама аз се стара да не ги използвам. Между старая се да не ги употребя много, но тези, които са забелязали и препоръчвам. Знам, че някои малки деца, които ме гледат, ме обожават, благодаря, но стримът не го препоръчвам, защото там ще има много брава, т.е. много ще псувам, защото там съм с един приятел, а пък той много обича ме слуша както псувам, а и не е само заради него, ами защото буквално за първи път ми се случва, между другото, да чакам близо 1-2 минути. Тя, които искат, могат да върнат точно този момент за 5 секунди и ще видят да спят на палко, да видят, че беше 1 минута и 58 секунди, ама пак се е също. Надяваме се да може да снайпнем някой. Между другото интерес защо на тоя му стоят отворени люковете. Много. Буквално ми се престори, беше престорило, че виждам вътре оръдието. Е така, то се вижда, ама да го видиш от мен. Добре, караме само напред, само напред. Ама лошото е, че този танк ето ви я тяхната база. Ето я тяхната. Оп. Ей, изтървахме го. Можехме да му направим голям демидж. Ма не бе човек, те тук всичките дойдоха, вижте. Баблата е така ще скрие. Ма защо играта ги прикрива, като не е честно? Кехо, покажи се, защото... Той идва. Тук е. О, набихме го почти целия демидж. Да, и той ни го взе. Просто прекрасно. Обясня защо са такива и тъпанади да си вземат такива. Да, между другото, те, които ме знаят и ме гледат постоянно, знаят, че аз ама изключително много мразя да убия, да му взема на някой демичът и да ми вземат килавата. Това пост за мен е направо нищожно гнусно. Той с къде се изчезне? На майка си. Да ни казвам кое ли? Къде си, бе? Бас. Тапак. Сега тук идвам на открито и почвам да ги
таком като... Ето ще, както казва, готика, едно от видеята на Shadow Hex. Почвам да ги гърдичкам с топките. Да им барим топките. Ама къде са те? Ето. Не. Сега, той като се покаже, аз ще го снайпам. Стреляй! Как го изтърва, бе! Припаси кароцарския танк, бе. Ма бързо, защото той стигва, пък не е хубаво да има. Защото тя, които ма гледат, знаят, че някои клипове си в клиповете, в някои мои клипове, играта завършва с вземане на... What the fuck? Ами аз идвам да го шутам отблизо. Ела, виж ти. Сега като казват да се бия кръстопът, ела и сега ще ти покажа откъде изгря слънцето. Да бе, така ме уби. В принцип няма как. Няма как да ме убие, Круисър. Имам прекалено много броня. Как ме уби? Хора, на това му се вика бас кароцарската игра. Да ме убие за 0 секунди. Между другото мисля пак да почна да качам видеоклипове на Life. Ама хора, видяхте ли го само, бе? Как така ме застреля? Бас тъпото. Затова, деца, ако ме гледате, по-добре стрима не го гледайте, защото там ще има направо, ще бъда като недялко когато ще почна абсолютно да чупя пред мен. Бъдат поставени, я да си ги, да не казвам къде. Буя при пасивата. Ама чик, там ми трябва друго нещо. Той е кароцарски. Да го унищожа. Аз да го унищожа. Взем си 57. Всъщност знаеш какво? Вече даже не ми се снима за Франция. Искам да взема някой... Аз не мога, между другото не мога да разбера откъде взимат един много мой любим танк, именно FC 2C. И истинското му име Чат 2C BIS. Откъде го взима, чик? Няма го тук в тайната колекционерска техника. Ето тук откъде ги взе. Двама. Тия двата унищожени изуда. Откъде? Няма. Ето. Има AMAX 30B. Има AMAX 30. Има G1R. Каквито искаш танкове. Ама няма FCM 2C. Каквото и баси тъпата игра. И приятели, това беше за днешния клип. Съжалявам, че е малко кратък, но просто YouTube, как ви казах, толкова ми позволява. По-късно вече много повече, но да. Иначе, абонирайте се за канала и лайкайте видеото, ако искате. Айде, чао, това бях аз. Ай! Чакай, също няма да го спа. До 16 часа. What the... Ба, тя да мога. Само за... Не. Мен като ми дадат, аз го взимам. Добре, това беше днес, приятели от мен. Айде, чао.